скъпи малки приятели! За мен е удоволствие да ви поздравя по случай успешното приключване на проект на Крилете на приятелството, който вие съвместно реализирате. През тези 3 години виртуално приятелство вие научихте много за историята на своите градове, за известни личности, с които се гордеем, споделяте радостни моменти от своя живот, както и успехите и мечтите си. Помагате в нужда с участието си в редица благотворителни инициативи и учите заедно. Убеден съм, че това приятелство ви направи по-знаещи, по